Здравейте и на Фейсбук. Виждате ли ме и чувате ли ме? Вие виждам, че ме Да, виждате. чуваме. Супер. Супер. Здравейте, здравейте, прекрасни дами. Много се радвам да ви видя днес. Здравейте и на Фейсбук. Имахте днес избор къде да се включите, дали да бъде в Facebook или в Zoom и много се радвам да видя всички, които ще гледате този лайв. Добре сте дошли, пишете ми във Facebook откъде ме гледате, напишете ми нещичко да знам кой ме гледа, защото още нищо не ми показва на телефона, но няма как днес да гледам коментарите тук, защото сме на моя компютър в Zoom с прекрасните дами, които се включват. Добре сте дошли в този прекрасен ден. 1 юли е днес. Така, наистина един много, много хубав ден. Ден, който така много често, особено на първите дати, стартираме много неща. Наистина така едно средата на лятото е едно хубаво, поне и при мен е хубаво, поне едно лято да се похваля, че и при мен е хубаво. Така че добре сте дошли. Много се радвам, че сте тук и скоро ще разберете защо. Защо сте тук? Преди да започнем, искам обаче, знаете, че обичам да задавам въпроси, които да ни карат така да си мислим. Ам, Искам да ви задам въпроси, на които не е нужно да отговаряте на глас, просто наистина е важно да си отговорим на себе си. Кажете ми колко пъти, здравей, прекрасна моя, колко пъти сте си казвали от утре, от 1 юли, от 1 септември, като свърши лятото, от другата седмица. Колко пъти, от утре, от понеделник, каквото и да е. Когато се наредят нещата, например, когато пораснат децата. И нещата никога не се нареждат. Този понеделник никога не идва, това първо число никога не идва. Задайте си този въпрос. Колко пъти наистина, ако се замислим, аз лично за себе си мога да кажа много пъти. Много пъти. Здравей, здравей, прекрасна моя, супер много пъти. Да, да, супер много пъти. Ако се замислим, особено така, най-често го осъзнаваме колко пъти сме си оказвали за наистина важните за нас неща. Дали ще бъде нашия тренировъчен режим, дали ще бъде личните ми граници, дали ще бъде каквото и да е за важни неща и ние ги помним тези неща. Много пъти, да. И аз рядко на партньора ми много пъти да ми е гледал, да. Напомня нещо старо може би. Да си кажеш, вече не съм така. Вече не съм така. Здравейте и на всички, които се включвате във Фейсбук. В днешния лайв започнахме с един много осъзнаващ въпрос. А втори ми въпрос наистина е колко пъти сте се хващали, че знаете точно какво ви трябва. Дали ще бъде, трябва ми повече почивка, трябва ми повече време за мен, трябва ми повече време за децата, трябва ми повече лични граници, повече нещо за себе си. И пак не го правим. Ние го осъзнаваме, но не го правим. Или колко пъти сте реагирали по начин, за който след това, знам, че тук много от вас ще разпознаят, колко пъти ви се е случвало да реагирате по някакъв начин. И след това да се питате сами себе си, да се питате. Защо реагирах така? Защо казах така? Това аз ли бях изобщо? Аз ли бях това, което реагира? И ако нещо в тези въпроси ви е раздвижило, накарало вие да се замислите или да си спомните нещо, останете, защото днес ще говорим именно точно за това. И ще ви покажа нещо, което вероятно, може би не сте чували по този начин, по който ще го чуете днес. Да, здравей, прекрасна моя, много се радвам да те видя и тебе. И знаете ли, имам наистина ежедневни срещи с жени, предимно, а и с мъже. И всеки ден, наистина всеки ден много жени идват при мен с едно и също усещане. Буквално едно и също усещане. Не винаги го описват по един и същи начин, но усещането е едно и също. Усещане, че се въртят. Въртят се. Че правят едно и също, отново и отново, че знаят кои искат да бъдат и вечно все не достигат до там. Уморени са. Наистина са уморени. Това е нещо, което чувам в почти всеки разговор. Рони, уморих се. Не от работата, не от децата. Уморих се от себе си. Толкова много жени са уморени от себе си. От именно онзи
вътрешен глас, вътрешното усещане, който критикува, който ти казва пак не се справи, пак не го направи, можеше това да направиш, виж какво се получи. Уморени от реакциите, които самите те правят. И после се питах, защо реагирах така? Защо пак казах това? Защо не направих примерно нещо друго? Уморени дори от собствените си навици, от които наистина е много трудно да излезе. Не казвам, че е много лесно да кажем, от утре съм вече нов човек, ще ставам в 5 часа, всяка сутрин ще правя медитация, еди си какво си, ще се разхождам боса по тревата. Не е лесно да се смени един навик. И ние се изморяваме, защото продължаваме да си казваме, може би сега не е момент. Утре ще опитам. И много често наистина сме уморени от всичките тези неща, които ние сами си създаваме. Много често жени ме питат, Рони, и ми казват, Рони, аз знам всичко това. И тук сигурно с някой от вас се разпозна. Да, аз това го знам. Аз това го знам, това съм го чувала. Да, точно така е. И аз така го знам. Аз знам всичко това. Чела съм, ходила съм на терапии, ходила съм на констелации, на какво ли не. Ходила съм, правила съм. Защо пак не се намирам в един момент на едно и също място? Защо пак върти, покача се малко, знаете, покача се малко, хоп, пак падна долу, пак се покача, пак падна долу. И аз им казвам почти винаги едно и също с различни думи. Защото проблемът не е в знанието. Това сме го говорили много пъти. Но наистина проблемът за това, че ние въртим, покачим се малко, поемем въздух, подигнем така зарето глава, зарадваме се и хоп, падаме долу. Не е в това, че не знаем. Не е в това, че не сме чели. Не е в това, че не сме гледали, че не сме правили практики и така нататък. Не е в това. Проблемът е наистина много по-дълбок от знанието. Затова искам нещичко така да ви покажа. Подготвила съм се лист този път, няма да го търся. Нещо, което съм ви рисувала много пъти, скоро пак го рисувах в основи на ченалинга. Айсберг. Виждате ли тук в Zoom? Айсберг. Така, малко стана като звездичка, но вижте този айсберг. Представете си, че това е айсберг. Сега не се хваля с големи художествени заложби, но вижте този айсберг. Тази горната, малката частица, онова, което е над водата, да си представим, че това е вода. Това, което е над водата, това е нашият съзнателен ум. 5% от това, което ни движи. Миналия път мисля, че пак ви го рисувах също. Всичко останало тук отдолу, всичките тези 95%, това огромното, невидимото нещо, което е под водата, е нашето подсъзнание. И тук е нещо, което много хора уж го знаят, но пак се губят в нея. Ние не живееме от горната част. Ние не живееме от върха на айсберг. Ние живееме от долната част. Всички наши решения, всички наши реакции, всички наши навици, начинът по който обичаме, начинът по който се страхуваме, начинът по който избираме партньорите си, приятелите си, какво да правим, какво да не правим, начинът по който дори се отнасяме към себе си, идва точно от там, от нашето подсъзнание, от файловете, които ние сме събрали като истини за себе си. Затова може да прочетем всички книги на света. Може да прочетем всички неща, които се пишат за високата самооценка. Да знаеме теорията на изуст. Ето, знаеме го на изуст. И пак да се намираме на едно и също място. Защото знанието живее в 5%. Ето това, което е над водата. А животът ни се управлява от цялото това нещо. А файловете, те не са наши. Поне не изцяло наши. Те са написани много преди да сме имали думи за тях, ресурс да ги осъзнаем, да ги обработим, да ги опишем дори. И нека да ви разкажа как се въобще създават, как се появяват изобщо тия файлове. И искам наистина да сте много внимателни тук. Тези от вас, които виждат това за първи път, за които
са на такъв лайф или такава среща за първи път, наистина чуйте ме внимателно и вземете това, което е за вас. Защото това, което ще ви кажа, може да обясни неща от вашия живот, за които до сега не сте имали обяснение, не сте имали реална причина и въобще никой не му е дал наименование на това нещо. Ще започна от там, че мозъкът на детето до около 7-та годишнина, даже вчера имах точно такава среща, в която обяснявах точно за това. Затова днес си казах, ще направя още един лайв, в който да говорим пак за това. Защото понякога, знаете ли, нашите красиви глави, те се съпротивляват, те чуват нещо, но понеже когато чуем нещо, то събужда нещо в нас. Ние си казваме, о, да, наистина е така. Обаче това събудено нещо е свързано с нещо, което е било болезнено, било е травматично, било е от момент, в който ние не сме имали ресурса да се справи. И си казваме, по-добре да го забравя, защото това нещо, ако го осъзная, ако го призная, аз трябва да започна да работя по въпроса. Затова е добре да си припомняме нещата. Защото всеки път една и съща информация ние може да я чуем по различни начини. И това е абсолютно нормално. Защото това е тази невропластичност, за която може да намерите изключително много информация. Какво е невропластичността? Когато нашата психика не е работено с нея, не сме преживявали, не сме си позволили да преживееме стари травмиращи ситуации, стари травмиращи за нас събития, то буквално се калцира, става твърдо, което не означава, че нашите стари преживявания, стари болки не са още там. И когато ние започнем да работим, даже мисля, че вчера беше или в неделя, имах среща с една прекрасна дама, с която практиката продължи много по-дълго, отколкото аз предполагах и тя предполагаше, но на мене ми трябваше изключително много време да отворим пласт след пласт, след пласт, за да стигнем до самия корен. Защото това е нещо друго, което много често ми се случва, така ще отворя една скоба преди да продължа натам, но това е нещо друго, което много често се случва. Имаме дълбоко повтарящо се събитие. Имаме събитие, на което търсим отговор. Събитие, на което ние търсиме защо се случва, каква е причината, какво мога да направя. И когато, поне при мен е така, не знам как е при останалите колеги, когато дойде човека и започнем, нали, да влизаме в усещанията, в чувствата, има си въобще наистина начин, по който да може да се преведе човека през определените слоеве на психиката. И когато жената или човекът от среща започне да ми споделя събитие преди една седмица, преди една година, преди 2 години, аз знам, че това нещо не е ключа. Има нещо много преди това, което е стартирало преживяването на едно и също нещо. Много по-старо е. И започвам. Добре, това, познато ли ти, откъде ти е? И започваме да слизаме, докато не намериме къде е коренчето на всичко. Но това бяха така, нали, едни скоби. Искам да започна с това, че мозъкът на детенцето до около 7 годишна възраст работи предимно в тези тета вълни, в вълните, които отварят съзнанието. То тогава буквално сканира, приема, вижда, рефлектира всичко, което види, всичко, което чуе, всичко, което преживее. Знаете ли какво означава? Това означава, че детският мозък до 7 годишна възраст е постоянно в почти хипнотично състояние. Всичко, което чува, всичко, което вижда, пак казвам, всичко, което преживява, влиза директно, без филтър, без критично мислене, без осъзнаване, без директно. То пълни своята чашка. Директно всичко сканира, приема и го събира. Складира го. Всичко, което вижда, всичко, което чува, всичко, което преживява. Без филтър. Детето не може да си каже на себе си: мама е изморена, затова ми се кара. Това не е за мен. Тя не ми се кара, защото аз съм лошо дете. Тя ми се кара, защото е изморена. Няма такава логична мисъл. То си казва: мама вика, аз съм причината. Аз съм твърде много. Аз съм твърде шумно. Аз прекалено много искам. Аз прекалено много говоря. И хоп,
Файлът е записан. Завинаги. Или поне до момента, в който ние съзнателно не решим да го пренапишем. И тук, докато говоря за тези файлове, искам да ви дам така една много полезна информация, която ще ви помогне да осъзнаете още по-дълбоко неща за себе си. Има 3 основни типа файлове, ще продължавам така да ги наричам, които управляват нашия живот. Говоря тук за жените. Ако гледате, господа, напишете ми едно здравейте, ще ви включа и вас в разговора. Има 3 основни типа. Първият тип, много силен тип файл. Файлът за оцеляване. Този файл, как се събират, как се събира информацията? Пише се в моменти на страх, пише се в моменти на заплаха, в моменти на несигурност. Ако се изявя, ще ме отхвърлят. Ако поискам, ще ми кажат, че искам прекалено много. Ще ме нарекат алчна, ще ме нарекат каквото и да е. Ако покажа слабост, примерно тук ще се разплача, щупил ми се играчката, не мога да си намеря оливите или каквото и да е. Ако покажа слабост, ще ме наранят, ще ме накажат. Къде си загубим оливите? Наказана си една седмица. Примерно. И тези файлове, които ние записваме, са записани, за да ни предпазят. И са работили тогава. Но сега буквално ни пречат да живеем. Следващия такъв файл, изключително важен файл, който формира нашите партньорски, любовни отношения, а именно файлът за любовта. Кога се пише той? Той се пише, когато от това, което сме видяли, за начина, по който ние сме обичани. За първи път. За първи път. Кои са хората, които първо ни обичат? Нашите родители, нашите близки роднини, братчета, сестрички, баби, дядовци, зависи какво има в семейство. От тези хора се пише. Ако любовта в детството, когато ние сме били малки, пак говоря тук за периода 7 годишна възраст, ако любовта в този отрязък от нашия живот е била обусловена, обичам те, когато си добра, когато си потиха, когато не викаш, когато не искаш много, тогава те обичам. Тялото, хоп, веднага създава файл, наименува го, прибира го в нашата красива глава, красив файл. Любовта трябва да се заслужи. За да получа любов, аз трябва да съм точно това. Да съм добра, да съм тихата тази, която нищо не иска, да бъда тази, която нищо не иска, да съм тази, която ще прави всичко, каквото пожелаят от нея. Хоп, записваме файл, складираме. Веднага, пак казвам, детето няма филтър. Няма филтър. Прибира всичко. И понеже децата са най-егоцентричните същества, защото те до такава степен всичко приемат за себе си, че те си мислят, че те са причината за всичко. Те са причината мама и тати да се карат. Те са причината пример, за каквото и да е. Те са причината за всичко. И затова тези файлове ни пречат да живеем. Следващият файл, който е наистина много важен и да ви кажа, много често ми се налага, точно, абсолютно, то ни уникално. Ако не сте гледали, наистина не знам само, че как се казваше на български, филмчето Inside Out, там където са различните емоции в различни цветове, как складират това филмче. Между другото, аз обожавам такива филмчета, които са за деца, но и не само за деца. И когато човек е наистина отворен да прочете между редовете, може да си извади изключително много заключения за себе си. Точно по този начин. Хоп! Те бяха едни такива топчици, хоп, отива там, хоп, отива там, хоп, отива там. Всичко сканира, прибира. Всичко. Всичко. Тона на гласа, непостоянството, днеска ме обичат, утре не ме обичат, значи аз тук трябва да съм постоянно под напрежение. Всичко складира едно към едно. И
Отвътре навън точно. Много ти благодаря. Да, филмчето се казва Отвътре навън. Има вече и втора част. Ние го гледахме скоро отново с момчетата, защото така разгръщаме тяхното съзнание, като им обясняваме една различна гледна точка, докато гледаме такива филмчета. Следващият файл, това е файлът за стойността. Един файл, с който много често ми се налага да работя. Защо? Предимно хората, с които работя, са жени. И какво наблюдавам? Жени, които не могат да получават, не могат да искат, не могат да въобще... Аз не заслужавам. И това е нещо, което много дълго време живееше и в мен. Някой ще ми направи подарък, аз веднага трябва да направя нещо. Някой ще ми направи комплимент, аз веднага трябва да върна комплимент. Защото как така? Не може така. И този файл за стойността, буквално аз достатъчна ли съм? Колко от вас имат този файл? Аз го имам. Напишете ми в чата, напишете ми в Фейсбук, напишете ми в Zoom. Достатъчна ли съм? И аз да. Да. Достатъчна ли съм? Ето така, както ме гледаш днес, с това, което знам, с това, което мога, достатъчна ли съм? И този файл се пише в всеки момент. Да, и аз. Да. И ако се замислите, защото с много от вас вече това нещо сме го, как да кажа, сме го апгрейднали, този файл вече не е с такава тежест, но ако се замислите, просто такова ни беше обществото. По този начин сме отгледани, възпитани, обучавани. Образователната ни система също. Всичките оценки, двойки, червени химикали също. Старите програми абсолютно. Ако се замислите, дори и това, значи аз това много пъти съм казвала, но на перфектно написано есе, една правописна грешка да има, ти ще я видиш, защото тя е подчертана с червено. Подчертана е с червено. И ти казвате, ето, прекрасно е, но не е достатъчно добре. Можеше да се постараеш повече. И ние постоянно сме с това съмнение, достатъчна ли съм? Достатъчно ли знам? Достатъчно ли мога? Достатъчно ли прави? И този файл се пише в всички тези моменти, в които ние сме се чувствали недостатъчни. Пак казвам, недостатъчно умни, недостатъчно красиви, недостатъчно добри от учители, от родители, от приятелите ни. И после какво се случва? Ние вече сме една зряла жена с постижения, с живот, с любов, с кариера около нас и пак в тази тъмна стаичка на нашия ум файлът какво прави? Той шепти. Да, ама достатъчна ли си? Имаш това, но достатъчна ли си? И тогава това, което е най-болезненото и това, което забелязвам при повечето жени, когато това се обади, въпреки че ние виждаме, имаме партньор, ние започваме, да, ама ти достатъчно добра жена ли си, готвиш ли му достатъчно, обичаш ли го достатъчно. Файла си говори. Въпреки че ние в нашия свят виждаме доказателство, че да, имам партньор, имам дом, имам работа, имам кариера, печеля пари, но това нещо вътре постоянно си търси доказателства, че аз не съм достатъчно добра. И тогава какво правим? Ставаме дребнави, започваме да се заяждаме с хората, почваме да търсиме под вола теле. Една думичка казана накриво и ето тук ние ще изкопаем света. Ето, аз не съм достатъчна. Защото по този начин файловете се активират. Имаме, да речем, ще взема партньорските взаимоотношения, защото лято е, всеки иска да има по-щастливи отношения, да има едно незабравимо лято. Имаме партньор, който, да речем, точно днес решава да ми повиши тон. Ние не реагираме в този момент като зрялата жена. Ние реагираме като едно 5, 6 или 7 годишно дете, което е чувало крясък, вик или някакъв скандал и е знаело, че трябва да се скрие, да замръзне, да избяга в другата стая. Не да се изпери, защото логически ние какво си казваме? Да, някой ме крещи, аз мога спокойно да понеса този крясък. Аз имам моята гледна точка, човекът среща си има неговата гледна точка. Но
ние реагираме по съвсем различен начин от това, което нашата глава ни казва. Защото пак казвам, тази глава е само 5%. Ние реагираме от цялото това. Защото тук са файлове, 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 файлове. И какво се случва нещо друго много интересно с файловете? Как се създава? Защото много често, когато работиме в личните срещи, виждаме, че даден проблем, дадена травма, дори дадено определено емоционално състояние се е случило много, много назад във времето. Понякога дори докато сме били още в утробата на своята майка. Случва се нещо. Самото раждане е травма за детето, за бебето, което до този момент се е люшкало на топличко в коремчето на мама, чувало е нейното сърце, не е имало нужда да добавя храна. Дори самото раждане е травма. Ако сме имали травмиращо раждане, например, както моя син се роди с цезарово сечение по спешност, това е негова травма. И ако той не работи и аз естествено с него да му доказвам, че живота е лесен, че не е нужно да се бориш. Той цял живот ще живее с усещането, аз тук трябва да се боря, всичко се случва много трудно, всичко се случва много бавно, защото такова беше неговото раждане. Той се ражда 2 дни. И накрая го изкараха, издърпаха и въобще травмиращо е. Та всичко това. Примерно, имали сме едно такова, хайде ще взема него, да ми прости, той няма да изгледа този лайф, но ще го взема за него, понеже е много така показателен пример за това какво може да стане в неговия случай, а със сигурност вие разпознавате нещо или някой в това, което казвам. Имаме да речем едно такова травмиращо раждане. Взимам го за пример. Пак казвам, тези неща се формират в първите 7 години, които се формират във всеки един миг, в който ние участваме в някаква ситуация. Във всеки един миг. Имаме такова, да речем травмиращо раждане, в което ние трудно се раждаме, трудно излизаме, има някакви усложнения, всичко е много трудно, много сложно. Аз се притеснявам за мама, примерно, защото то детето усеща нашето притеснение, притеснявам се за мама, притеснявам се за себе си, страх, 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 свиване, свиване, свиване. И какво се случва по-нататък? Понеже естествена функция на психиката е тя да търси изцеление. Психиката винаги търси изцеление, винаги ни тласка към следваща ситуация и към следваща ситуация. Която ситуация да ни разтърси в един момент и да кажем, време е да се взема с тези чувства. Време е да се взема с това, което се случва. И имаме такава ситуация. Трудно раждане. Хайде, в този случай трудното раждане. След време, понеже психиката търси изцеление, след време имаме някаква такава друга ситуация, в която пак виждаме, че всичко е трудно, всичко е тежко, всичко е... И ние си казваме, да, то трудно се получава, предавам се. Няма да се боря, няма да се напъвам, предавам се, то всичко е трудно, живота е скапан, политиците, аз не знам. Трудно е. Нищо няма да правя. Ей, тук ще се седа и ще си лежа, да се минат там тия години тук на мъчения и да се приключва. Ние не правиме нищо в този момент. Може би нямаме ресурс, може би сме прекалено малки, може би няма кой да ни каже, няма кой да ни научи. Нички сме. Случва се нещо в детската градина, случва се нещо в училище. Нямаме ресурс. Не знаем. Идва следваща ситуация, може би вече на около 10-11 години. Идва следваща ситуация. И пак казвам, психиката, основната и цел е лечение, изцеление, ако трябва да съм по-точна. Изцеление на всички тези травми. Изцеление. Това се стреми психиката да ни добави с всички ситуации, пред които тя ни представя, предлага. Идва следващата ситуация. И в следващата ситуация, примерно, е още по-гадна, защото, примерно, ние сме тинейджъри, случва се нещо, ние искаме нещата да се случат така, те обаче се случват иначе и ние какво? Ето, пак, всичко е много трудно. И виждате ли какво се случва? Ние започваме да си изграждаме не просто една травма, която си носим с нас, а и си изграждаме цялостно вярване за живота и за света. Всичко е трудно. Всичко е мъчително. Всичко е опасно. Страх, страх, страх. Затваряне, затваряне, затваряне. И когато човек се страхува,
Какво прави? Най-често развява бялото знаме и се отказва. И така през всичките години нашата психика, търсеща изцеление, ни сблъсква с такива ситуации, които да кажете, бе, направи нещо различно, направи нещо ново. Но понеже ние вече това нещо не е просто едно усещане, една реакция на нашата нервна система. То е нещо много по-дълбоко. То е дълбоко вярване. Както примерно сме се научили, виждам сега, че навън свети слънце, ден е. Сега е ден. По такъв начин нашите вярвания са дълбоко, дълбоко вътре в нас. И така, през целия ни живот, ние се движим, търсейки и опитвайки се да се изцелим, света ни сблъсква с неща, които ние имаме шанс, тя ни дава шанс, Вселената, природата, всичко дава ни шанс, но ние казваме не, не. И така, връщам се на примера с партньора. Партньора днес решава да ни се развика. Ние, вместо да реагираме като жената, която ще остане, ще ослуша, ще каже, добре, това е твоята гледна точка, моята гледна точка е такава. Това е здравата реакция. Да проведем една спокойна, здрава комуникация. Момент само тук да спра чата, защото ми цъка постоянно. Това е здравата реакция. Ние какво правим? Реагираме като 6, 5, 7 годишно дете, което е чувало как се крещи и си казва, о, трябва да се скрия, трябва да млъкна, да замръзна, да наведа глава, да поема всичко това, което се излива върху мен, но да не реагирам. Това е файлът за оцеляване. Ако аз се изявя, ако кажа, ако се защитя, нещо лошо ще се случи. Караме се с партньора по напълно безмислена тема. Колко от вас има спорове с партньорите си и после викат, добре, наистина ли имахме спор за това нещо? Караме се с партньора по напълно безмислена тема. И изведнъж ние се озваме в една дупка. Много по-дълбока от темата, за която сме се карали. Да. Много по-дълбока. Защото темата е активирала стар файл. Защото пак казвам, това, което се случва до нашата 7 годишна възраст е постоянно сканиране, архивиране, сканиране, архивиране, сканиране, архивиране. И после в ситуации, които ни напомнят на нещо, психиката казва, о, чакай, тук имам един файл за това, чакай да го изкарам. Дали ще бъде някакъв аромат. Колко от вас все още, на мен ми се е случвало, колко от вас все още си спомнят, например, миризмата на храната в детската градина. Или, примерно, миризмата на къщата на баба и на дядо на село. Някакво друго. Скоро гледах, започнала е между другото, ако го гледате, един филм, който на български се казва Маслиново търво, на английски е Another Self. Там, между другото, героинята просто осъществява моята мечта, но това е друга тема. Имаше една такава ситуация, в която една от героините влезе в конюшна. Влезе в конюшна и тя колабира, припадна. И когато разчоплиха да видят, защото там героинята прави това, което правя и аз, героинята, когато разчопли, се оказа, че тя е била много, много малка и е бягала от училище, за да ходи да гледа конете, понеже много обича коне. Там се е случила травмираща ситуация и хоп, какво казахме? Сканира, архивира. И момента, в който тя усеща аромата на конюшната, на конете, на сеното, психиката казва, това е познато, чакай, хоп, имам един файл за това. Аромата на мама детски си години, да. Такива неща. Защото докато ние сме деца, ние сканираме постоянно. Ще видиме нещо, ще го запомним. Няма да забравям една такава ситуация в детската градина Отивам на детска градина, аз също не обичам да ходя. Отивам, влизам и бях свалили предетата да ги перат. Леле, шах. Паника. Избягах от детската градина тогава. И сега всеки път, като видя, примерно вкъщи, почти навсякъде има пердета, но като видя прозореца без перде, ми е малко едно такова празничко ми е. По този начин.
Неща, които ни напомнят. Аромата, с който е облякан човека, дрехите, с които е облякан, дума, която ще каже, интонация на гласа. Веднага файла разпознава, хоп, ето ти същата ситуация. Затова казвам, че винаги, когато се случват такива неща, е много по-дълбоко. Дупка. Защото темата, човека, аромата, нещо, което виждаме е активирало, тук е един стар файл. И вече ние не говорим за това, кой, примерно, не е изкарал боклука, а ние говорим на езика на, примерно, 8 годишно дете, което се е чувствало необичано, неразбрано, нечуто. Виждате ли сега, защо само знанието не е достатъчно? Това, че знаем нещо, не е достатъчно. Нервната ни система, тялото ни, това е нашата операционна система. И искам сега да ви задам няколко въпроса, не за да отговаряте на мен, а за чуете вашият собствен отговор. Кога реагирате абсолютно непропорционално, много по-силно от самата ситуация, от това, което изисква ситуацията? Какво всъщност е задействал реакцията? Спомнете си за такава ситуация. И ние реагираме, направо ескалираме нещата. Мъжът се е хвърлил чорапите на земята. Вау! Ела тук само да ми паднеш. Вчера, да. Какво всъщност задейства ситуацията? Кое беше това, на което моята нервна система сканира, разпозна и скара файла отпред? Другият въпрос. Кога критикувате себе си? Когато критикувате себе си, чий глас е това? Вашият глас ли? Или е глас, който сте чули много отдавна и сте го приели? Да, това съм аз. Защото ние сме толкова добри да се критикуваме. Просто сме уникално жестоки можем да бъдем със себе си. Само ако си помислим, и аз даже понякога това го давам като задача, напиши си на лист, ама наистина на лист си напиши какво аз говоря на себе си. С какви думи аз говоря на себе си. Шматка, глупачка, колко си проста, всякакви такива неща. Кой е този критик? Вие ли сте? Или е глас, който ние сме чули, усетили, защото пак казвам, не е нужно просто да сме го чули, а да сме го усетили. Първо започвам от себе си, гласът на мама, че ли предизвика ситуацията. Абсолютно. Ето. И ние веднага хоп, замръзваме, изчезваме, стоим. Стоим като едно, точно като детенце. Във всичките тези моменти. Когато, например, казвате не мога, не ми се получава, не съм готова, не е сега момента. Кое говори всъщност? Вашата мъдрост? Или говори файлът, написано дете, което е научено да се свива? Защото когато чуя, това вече ми е като лампи ми свети, когато разговарям с хора на живо. Не мога, не ми се получава, не е сега момента, не съм сигурна дали мога да се справя. Файл, къде ти повярва, че не можеш? Къде ти трябваше да се свиеш, за да не те накажат, за да не ти се скарат, за да не те обвинят, че си еди си каква. Замислете се, имате ли навик, имате ли нещо в своя живот като навик, нещо, което правите постоянно, от което искате да излезете и не можете? Тютюнопушене, хапване на сладичко, каквото и да е. Прекалено много избухвам аз. Скоро бях разказвала, че имах един такъв преди около една година някъде си го хванах и си казах, вау! Това, което си хванах аз беше, че всяка сутрин аз, когато подготвям децата за училище, аз се суетя. Буквално се суетя за нищо. Бързо, чорапите, къде ти е чантата, къде ти е джъмпъра, къде е това, къде е онова.
Всъщност няма нужда. Нито закъснявам, нито нещо радикално се случва. И си казвам, добре бе, Вероника, защо крещиш? Защо? Децата са готови, облякли са се сами, вдигнали са си чиниките от закуската. Какъв ти е проблема? Защо си намираш? И аз буквално си намирах. Ако не са им избърсани обувките, ето и обувките не са ви избърсани. Чантата, примерно, е останала, да речеме, горе в друга. И чантата не си свалил. Търся си нещо, за което да се суетя. И когато си го хвана, казах, опа, къде ти е познато това, момиче? Отеди си къде. Чакай сега да го излекувам, за да спра да се суетя и да травмирам децата си допълнително. Да, страхът и нерешителността, да. Тръжкане на вратата, да. Особено с деца, да. При всичките ми опити да изляза от старото, често се връщам назад в реакциите си, мислите си, да, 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 да. И днес ще ви обясня защо, защото сега след малко ще влеземе още по-надълбоко. И точно за това говорим до този момент, че само осъзнаване не стига. Само това, че ще го прочета и ще кажа, о, да, това ми е примерно от мама, или това ми е примерно от учителката от трети клас, или това ми е не стига. Това, че ще направим констелация, това, че ще направим регресия, пак не е достатъчно, ако ние продължим да се държиме като по стария файл. Пак не е достатъчно. И забележете само, без присъда. Защото осъзнаването е първата стъпка, но само и единствено първата. Да го осъзная, да се качи от този айсберг, от ето това тук, хоп, да се включи в тези 5%. Защото тук свети лампата, ние това го виждаме. Ние виждаме начина си на говорене, начина си на действия, каквото и да е, навика си виждаме. Ние тук го виждаме, тук не го виждаме. С осъзнаването ние просто го качваме горе, за да можем да го видим. И тук идва онова, което е наистина центъра на всичко, което правя аз. И онова, което много подходи пропускат. Защото, пак казвам, едно нещо само не е достатъчно. Тези файлове, за които ви говоря до сега, те не живеят само в нашия ум. Не живеят само там. Те живеят в тялото, в мускулите ни, в нервната ни система, в реакциите ни, в органите ни, в тялото живеят. Как се случва това? Когато детето преживее нещо застрашително за него, нещо застрашително физически или емоционално, няма значение. Нервната система в този момент активира режим оцеляване. Борба, бягство или замръзване. Знаете ги тези три основни реакции. Вече са 4 и 5, но ще говоря за тези основните трите, които са доказани и е работено по тях. Борба, бягство или замръзване. Това прави детето. Аз трябва да оцелея. Дали ще избягам, дали ще се боря, тук ще съм гневното дете, това, което се тръжка, това, което обижда, това, което затръства вратите. Или ще замръзна. Стоя и гледам. Това са основните три реакции. Но ето какво малко хора знаят и ми се иска все повече хора да знаят за това. Затова, ако чуете нещо, ако нещо ви направи впечатление, споделете го утре с някой, който има нужда да го чуе. Когато стресът не се освободи напълно, пак казвам, случва се стресова ситуация, физическа или емоционална, и когато стресът не се освободи напълно, а той, да бъдем честни при децата, много рядко се освобождава напълно. Защото няма как, те нямат ресурс, те не знаят, не могат да дадат обяснение, няма логика, няма е тази опитност на възрастния човек, който да е наблюдавал достатъчно ситуации, да като види, примерно, крещяща жена, не е да каже, аз съм виновен, а да каже, сигурно се е скарала с детето си или с мъжа си или каквото и да е. Децата го нямат това. Именно за това много рядко при тях напълно се освобождава стрес.
Няма как, нямат ресурс. Той се складира в тялото. Складирам се в мускулчетата, които се стягат, когато се повтори такава ситуация. В диафрагмата трудно дишам, дишам като зайче. В гърлото започва стягаме гърлото. Колко от вас усещат такива неща при стресови ситуации? Само си помислете. Или са ви се случвали вече и вече сте ги отработили. В тялото се складира. Мускулчетата. Хоп, телцето веднага се свива, замръзва. Не мога да дишам. Болят ме гърдите. Затова и с много от вас, когато правиме практики, казват, болки в гърдите имам. Имаш, защото има складирано нещо там, което се размърдва в този момент. Да. Складират се в таза, в гърлото. Само да видя някой не си е изключил телефончето. Добре. Мисля, че го изключих. Складират се в цялото му телце. В цялото му телце. И тялото е буквално архивът на всичко. Архивира всичко. Файл по файл в мускулчето, в гърлото, в коремчето, в гърдичките. Архивира всичко. Всичко, което той е преживял. Затова и изключително много жени имат напрежение в раменете, носят следователно, естествено, тежестта на отговорността буквално. Болки в раменете, болки в гърба. Много жени имат свит стомах. В ситуации на конфликт корема се свива. Трябва да бързо да отида до туалетната, заболяме корема. Това кога се случва? В ситуации на конфликт. Тялото помни кога конфликтът е бил опасен. Това помни тялото и реагира при най-малкия конфликт, при най-малкото повишаване на глас. Затова много жени не могат да дишат дълбоко, наистина дълбоко. Затова и всеки път и в това, което ще правим в програмата Дива, която е само за жени, казвам само за жени, ще работиме с толкова много дихателни и телесни практики, защото ние не можем да дишаме в момичета. Много жени не могат да дишат дълбоко. Дишането е свободно и така, дишаме си спокойно, само когато се чувстваме в безопасност. И много от нас не са се чувствали в безопасност достатъчно дълго време. И пак искам да кажа нещо много важно. Защо само говоренето не е достатъчно? Може да говорите за травмата си. В продължение на години. Да разказвате на всички приятелки, о, знаеш какво прочетах, аз имам травма от майка ми, аз имам травма от баща ми, аз имам травма от детската градина. С години може да разтягате едно и също нещо. Аз имам травма, това ми е нанесено, това. Горката аз, жертвата на ситуацията. Години това можем да го правим. И аз го правих дълги години преди да кажа, бе, стига вече. Ние можем да я разбираме интелектуално, да си обясним защо се е случило така, се е случило да, примерно, да речем мама или тати, те са работили много за това, нали, Ние можем да го разберем интелектуално. Ние можем да знаем дори буквално откъде идва, може да е много ясен спомен за нас. Да знаем. И пак, когато партньора повиши тон, не знам защо с този партньор се хванах, но когато партньора повиши тон, нашето тяло ще реагира по стария начин. Защото тялото не говори езика на думите. То говори езика на усещанията, на чувствата. И ако искаме промяна, тя трябва да мине през тялото. За да препрограмира. През тялото трябва да премине. Не само през ума. През ума ние можем да изчетем, пак казвам, всички книги. Можем да прочетем всичко, което е за високата самооценка, за личните граници. Изберете едно. Но промяната трябва да мине през тялото. Не само през тук операционната система. И тялото на жената е изключително. Аз това винаги казвам на някоя жена, като ми каже, почне да ми се оплаква за нещо. Аз казвам, ти си благословена да си жена. Защото тялото на жената е изключително специално в това. Женското тяло, нашето тяло е проектирано да бъде изключително чувствително, сензитивно, да улавя, да усеща, да знае. Да знае.
И ако се върна откъде идва това, още от началото на времето, още от пещерняците, жената е трябвало да знае. Защото какво се е случвало? Мъжът е изчезвал цял ден, мъж гони мечка, мъж гони глиган или каквото и да е. Жената е трябвало да знае. Да се справя с неща, които няма как, примерно, стои, примерно, скрита. Тя е трябвало да знае, да усеща, да улавя. Кога ще завали? Дали, примерно, има някаква опасност, нещо идва ли, да тя е трябвало да знае. Затова още от самото начало женската интуиция и усещанията ни в тялото са изключително наше, силно, наше си нещо. Защото тялото ни е проектирано така. Но какво се случва? Идва модерния свят и всичко това е заглушено. Ние сме научени да го заглушаваме това нещо. Не дай да реагираш така, колко сме не чували. Не бъди такава. Много си чувствителна, стига си плакала, стига си се излагала, излагаш ми тук пред моите приятелки. Мисли рационално, къде ти е главата? Аз много често чувам това. Къде ти е глава? Ти не мислиш ли с тая глава? И постепенно жената се е преместила от тялото. Точно вчера бях записала на такова видео. Ние се местиме от тялото да живееме чрез тялото, чрез усещането си. Ей тук, в красивата ни главичка. Местим се. Останало е без достъп до най-дълбокият си компас. А нашето тялото никога не е спирало да говори. Никога. То говори чрез умората, която не се обяснява с това, че примерно днеска много съм работила. Говори ни с това. Примерно, ето спала съм, да речем, 8-9 часа и пак съм уморена. Не съм уморена, защото съм бачкала 15 часа. Как ни говори по друг начин? Чрез болки, състояния и симптоми, за които няма винаги медицинска причина. Чрез този един, знаете ли, и това бяха едни от първите неща, които мен ме запалиха. Един такъв дълбок копнеж по нещо, което не можем да... Аз знам, че искам нещо, усещам го, искам го, много го искам да е различно, не знам какво искам, но го искам. Искам да е различно, искам да се чувствам различно, искам да усещам различно, искам да живея различно. Този дълбок копнеж, колко от вас са го изпитвали? Чрез чувството, че сме в живота си, в реалността си, но не сме напълно там. На колко от вас би се е случвало? Фейсбук, днес нещо сте много тихи. Затова говоря за тази работа с тялото. Да. Как изглежда тя обаче? Точно аз да. Всички сме или сме били там. Да. Как изглежда работата с тялото? Защото когато кажем много често, това ми се случва в лични срещи, добре, да какво да правя, йога ли да правя? Не, работата с тялото не е само йога, не е да ходя само на масаж, не е да ходя само на фитнес. Това са прекрасни инструменти, които са ни необходими да движим телата си. Не е просто слушай тялото си. Това всеки го казва, всеки го чува. Този съвет, който звучи много красиво и в същото време не казва нищо конкретно. А работата с тялото е конкретна. Конкретно. Буквално. Дишане. Което дишане активира парасимпатиковата нервна система. Режимът на безопасност. Там се намира. Соматични практики. Какво са соматични практики? Моята приятелка, когато й казах за това, което създавам, тя ми каза: Рони, обясни на хората какво са соматичните практики. Защото, щом аз се питам, значи ще има и други хора, които да се питат. Какво е соматична практика? Самото име. Сома. Тяло. От гръцки, древногръцки. Соматични. Аз преживявам през тялото. Тялото ми преживява. Научавам тялото. Работа с тялото. И соматичните практики са тези практики, които освобождават напрежение, което е складирано с години. И мога да ви кажа, че с соматични практики съм разбивала свои блокажи, които нито регресия е стигнала до тях, нито констелация е стигнала до тях, нито
какъвто и метод да се сети. Чрез една проста, тиха, защото те са тихи, соматична практика. Психиката не допуска. Мисълта не допуска. Подсъзнанието нищо не допуска. Но тялото, всичко е складирано в него. То ме допусна. И аз го отключих. Какво още помага? Медитации, които не са просто за релаксация, да си сложа слушалките и да си слушам някаква хубава музика. А медитации за среща. Среща с онова нещо в тялото, което просто чакам да бъде видяно. И нещо, което е много специфично за жените. Тялото на жената се освобождава и трансформира чрез удоволствие. Във всички форми. С ръчице и за тебе, скъпа моя. Чрез удоволствие. Не само чрез работа с болката. Не само така, а чрез сетивност, чрез движение, чрез позволяване на желанието за живот, дори тук не говоря за първичните, нали, тези неща. Желанието за живот, за да творя, да правя нещо, да се усмихна, да дам, да позволим на желанието да съществува в нас. Защото когато жената е в тялото си, тогава тя е в удоволствие. Тогава нервната система се регулира по начин, по който никое мислене, четене и анализиране не може да я регулира. Да. Здравей, Стеле. И надявам се усещате, защо казвам, че проблемът отново не е в знанието. И точно за това, защото знаете ли, последните няколко седмици, вече станаха 2 седмици, срещите ми, аз това нещо го споделих с момичетата в основи на ченелинга и с тях ще споделя в нашата лична среща и въобще как се случи това от ченелинг нивото. Ще им разгърна така как се случи цялата тази магия на това, което създадах за лятото, за това лято, за всяка жена, която иска да се почувства, да се усети, да се хареса, да върви с едно такова по-различно самочувствие, да се наслаждава на движението на тялото си. Последните няколко седмици в почти всички срещи с жени говоря едно и също нещо. Върни се в тялото, усети тялото, почувствай тялото, прави телесни практики, прави тантра практики, танцувай. И жените ме питат, как? Покажи ми. Не знам за какво ми говориш. Как да го направя? Какво е това телесна практика? Какво е това дихателна практика? Рони, не разбирам. И аз всеки ден говоря, направо мога да си го напиша и да го давам директно. Ето това е. Едно и също нещо. Върни се в тялото. Върни се в тялото, защото ние живеем и тук. Мислим, комуникираме, планираме, всичко правим тук в главата. И аз последните няколко седмици точно върни се в тялото. Скъпа не си в тялото, скъпа в главата си. Влез в тялото. И това, което получаваме, как бе, Рони, как да вляза в това тяло? Как да вляза? Ето, аз съм си в тялото. Как да вляза в тяло? И пак казвам, това ще е така, нещо, което ще споделя с момичетата в основи на ченелинга, защото е свързано с ченелинга и това, което правиме с тях. И наистина ще бъде много мотивиращо за тях. Но водена от това, създадах дива. Не за да ви давам просто информация. Знаете, информация, лайфове правя постоянно, давам изключително много неща. Не за да ви давам информация. Информация имате достатъчно и аз ви давам достатъчно и въобще всичко е бъкано с информация. Затова през целия лайф ви казвам, че само информацията, знае на четенето не стига. Защото какво е дива? И защо я кръстих дива?
Това може би ще ви го разкажа. Може да напиша пост за това как избрах това име, което пак дойде от ченалинг по време на, мисля, че беше предишната ни среща, предишният ни лайв. Но ако гледате предишния лайв, ще видите в момента, в който аз споменавам дивата, очите ми се променят, аз си го гледах и аз в този момент в главата ми случва, да, това е името. Това е името. Но това е друга тема на разговор. Какво е дива? Какво реших, избрах да бъде дива? 4 седмици, в които работиме точно с онова, за което днес говорихме. Всичко това, което е заключено, забравено, там стои някъде и ни чувърка отвътре. Влизаме в тяло. За тези от вас, особено тези, с които имах срещите, разпознавате се, можете да със сигурност да се разпознаете, защото ви ги казах тези неща, когато си говорихме в лични срещи, но вместо да го повтарям това нещо всеки път в лична среща едно и също, аз реших да го направя за всички жени. Защото как да вляза в тялото, Берони? И как да ти кажа с едно изречение как да влезеш в тялото, като си е цялостно преживяване. И точно с това в тези 4 седмици ще влизаме в тялото. Ето, за тези от вас, които ме питаха, това е вашето нещо. Влизаме в тялото. Разпознаваме файловете, защото ще работиме много дълбоко. Много дълбоко. Разпознаваме файловете. Не с тежка терапевтична работа, казах, че лятото няма да терапевтирам. Ще се наслаждаваме лятото. Ще живеем по различен начин, ще се движим по различен начин, ще движим тялото си по различен начин. Затова казах не на терапиите само лични срещи, не на терапиите лятото. Лятото е за наслада, за кеф, да ти е готино, да сложиш роклята, да изпериш раменете, да ти е готино. Така че няма да бъде терапевтична работа, не. Ще го правим с практика, с дишане, с медитации за жени, пак само казвам. С предизвикателства, които са специално създадени за жени. Всяка седмица има фокус, своят фокус. В момент само да намеря и ще ви покажа. Всяка седмица има своят фокус. Всяка седмица. Така. Къде е зум? Ето зум. Всяка седмица е със своя фокус. Изпратили се? Да. В първата седмица, понеже знаете, че обичам да надграждам нещата и всяко нещо следващо да има някакъв смисъл и някакво значение за нас. Първата седмица съм я отделила за това ние да се видим, ама наистина да се видим. Не съзнателно, да, нали, или в огледал, не, наистина да се видим. Не ролята, която сме избрали, не стратегията за оцеляване, която сме избрали, не задълженията, тебе си. Тебе да видиш. След това следва надграждането. Във втората седмица да намериш женствеността в тялото си. Не капитана, генерала, този, който подрежда, не, женствеността в тялото. Тази мекота, този финес, това движение, това въобще жестовете. Жената в теб да намериш. За да можеш да се върнеш там, откъдето си тръгнала, ама си забравила на къде си тръгнала. Да, скъпа, мисля да са в понеделник срещи, защото започваме на 20 и мисля така да ги редувам, но на всичко ще има записи. И предимно, пак казвам, програмата ще бъде за преживяване. Затова ще ви давам, даже мисля сега, понеже на 10-ти, заминавам с моята лятна почивка с приятели и с семейство, даже мисля да ви ги запиша на плаж, докато аз ги правя. Докато аз правя всички движения, танците, мисля да използвам я залез, я изгрев, не знам, и да ви ги запиша на морето. И ще стане наистина нещо много красиво и много женско. Да. Втората седмица е наистина да намериме женствеността обратно в нас. Защото много жени ми казват: Рони, искам и аз като тебе. Ти си хем така, хем, нали, стрикно организирана, обаче си толкова мека и нежна. Как го правиш? Така го правя, бе, момичета. Аз съм я споделяла много пъти. Моята природа е капитан, генерал. Тази, която цъка. Аз съм контрольор по натура. Това е нещо, което
Моите травми са ми изградили като вярване. Аз съм абсолютен диктатор. Бях диктатор. И сега жените ме гледат, и мъжете със сигурност, особено тези, които са в моя кръг, и се чудят как тази женичка управлява всичко това. Дом, деца, работа, това, което правя за вас, всичко. И в същото време е меката, нежната, тази, която ще ти говори мило, която ще те приласкае, ще те прегърне. Няма рязки, бързи движения, такива, които много жени, аз много често казвам, забави темпото, ходи по-бавно, говори по-бавно. Така става, момичета. С работа. Защото ние не сме научени как да го правим. Никой не ни е научил. Какво са ни казвали нашите майки и баби? Не са ни казвали бъди нежна, бъди любяща, бъди така. Не, ние сме учени на съвсем различни неща. Сготви, изпери, къде са ти това, написали си домашните, ела тук, цъка, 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 всичко. Ние не сме учени да бъдем женствени. Тези от вас, които са учени, моя поклон пред вашите майки и баби, защото знам, че има такива. Но са много малък процент от населението, защото времената са били различни. Затова в третата седмица ще бъде за това да дадем разрешение на желанието. Разрешение. Защото това е едно от най-честите неща, с които работи. Забрана, забрана, забрана. Забрана да получавам, забрана да изпитвам удоволствие, забрана да съм чувствена, забрана да съм нежна, забрана да съм любяща, забрана, забрана, забрана. В третата седмица ще си го разрешим. Ще си го разрешим. Но това, което сме се срамували, страхували, отлагали, заглушавали, в третата седмица ще си го разрешим. И четвъртата седмица, знаете, няма как да приключим без да имаме така черешка на тортата, е да може ние да интегрираме жената, която ние сме изградили през тези предишни седмици. 4 седмици, момичета. 4 седмици за едно незабравимо лято. Лято, след което след вас ще се обръщат и мъже, и жени. Партньора ви ще ви погледне по различен начин. Защото практиките, които съм подготвила, скоро правихме една такава скъпа, ако ме гледаш, не знам, ще те спомена, не си ми дала разрешение, но ще те спомена. Правих тук вкъщи, даже бях пуснала едно видео във Viber, кратък отказ от това, което правихме с нея като практика. И това, което тя сподели, една практика, бе, момичета. От една практика. Казва Рони, желанието, мъжа ми, какво да го правя? Такива неща се случват. Какво да го правя? Една практика направихме. Така че, наистина, в четвъртата седмица ще интегрираме тази жена, която ние сме изграждали през тези седмици. Но не сме и дали до този момент пространство просто да бъде жена. За тези от вас, които в живота си имате отношения или искате да имате отношения и, примерно, ако имате отношения, искрата липсва, намаляла и нуждае се от внимание, или тези от вас, които искат по-различен тип отношения. Има и VIP предложение, което кръстих искра, не е случайно, в което ще дам 4 допълнителни видеа за близостта и за желанието в пространството между двама души. За да можем, ако имаме взаимоотношения, това нещо да се промени, това пространство между нас да се промени. Ако нямаме отношения, да създадем такова пространство, в което да влезе подходящия човек. И всичко това стартира на 20 юли, след моята лятна почивка. Ще направя всичко възможно да запиша практиките, особено тези практики, които са соматичните, да ги запиша на плажа, за да ви е красиво и на вас, колкото ще ми бъде красиво и на мен. И наистина това е нещо, което ние много често пренебрегваме. Защото какво сме слушали? Какви тия глупости, какво е това нещо? Давай тук, чакай тук, по-добре да съм така. Да съм стегната, да съм капитан, да съм герой, да съм тази най-великата. По-добре да съм така.
Боледуваме, не сме щастливи, искрята си умира, мъжът си хваща любовница и ние се чуеме, откъде дойде това? Не случайно го създавам, защото съм била в всичките тези роли. Във всичко това, което ви споменах днес, аз съм била там. И сега го говоря от едно съвсем различно място. Защото когато ние промениме своята енергия, защото какво се случва много често, ние искаме промяна. Искаме да привличаме внимание. Искаме хората да ни харесват, искат хората да ни почитат, да ни се доверяват. Ама ние отвътре излучваме нещо съвсем различно. И ако искаме повече внимание, хората да се обръщат след нас, да получаваме комплименти, да получаваме подаръци, ние трябва да станем тази личност, която позволява това нещо да се случи. Защото това е чиста енергийна работа с нашата енергия. Не може аз да живея с вярване, че всичко е трудно и изведнъж да очаквам ето както си стоя, примерно си пия кафенство и някой да дойде да ми предложи предложението на живота ми, което ще ми промени целия живот. Няма как да стане с другите вярвания, които са запечатани в тялото. И днешният лайф искам да го завърша с нещо много важно. Тези файлове, за които говоря през целия този лайф, и няма да се уморя да говоря за тях, защото работя с изчистването на тези файлове на повечето от вас, с които работим постоянно. Тези файлове, за които говорим в този лайф, не са наша вина. Не са ваша вина. Не сте си ги избрали. Ох, тук ми харесва да страдам, чакай да си го взема. Ох, тук искам да ме тормозят, чакай да си го взема. Ох, тук искам да имам, примерно, мъже покрай мен да са само алкохолици, чакай да си го взема. Не сме го избрали ние. Тези файлове са написани от деца. Децата, които сме били. Това дете, което просто е искало да бъде обичано и да бъде в безопасност. Това е единственото, което е искало детето в нас. Но ние вече не сме деца, въпреки че реагираме много често от детската позиция. И тези от вас, които, когато казвам, че реагират от детската позиция, в този момент, той Арони сега ще я разкъсам, точно там трябва да поровиш. Точно там трябва да поровиш. Тези файлове са написани от дете, което пак казвам, просто е искало да бъде обичано и да бъде в безопасност. Но ние вече не сме детето на 3, на 4, на 7, не сме това дете. Ние имаме нещо, което детето не е имало. Ние имаме избор. Детето в нас не е имало избор. То просто е трябвало да оцелее. Но ние като големи хора имаме избора. Избор всеки Божи ден, всеки един миг. Да продължим да живееме през нашите стари файлове или да започнем да пишем нови, с нови преживявания, с нови усещания в тялото, с спомняне първо на това, аз съм в безопасност в моето тяло. Защото точно днес имах среща с една такава дама, която ми каза, качвам килограми, качвам килограми, качвам килограми. И аз казвам, добре, в каква обстановка живееш? Ох, притеснено ми. И аз казвам, добре, тялото ти не е в безопасност, средата ти не е в безопасност. Как няма да трупаш килограми, за да се предпазиш? Никога не се бях замислила за това. Хайде помислим, ако се казва това. Така че ние постоянно имаме избор. Имаме това, което детето тогава не е имало. То просто, пак казваме, трябва да оцелее. Просто да оцелее. А ние имаме избор. Да продължиме по стария начин, познатия начин или да започнем да пренаписваме тези файлове, да ги изкарваме от архива, да ги погледнем, да кажем това не работи, това тук може да остане, хоп, да го пренапишем. Не с волята, не на мускули, не с тежки диети, не с изтезание над нашето тяло. Не с тая дисциплина, която е мъжката дисциплина, този хъса, който те кара да вървиш и да разбиваш стени. А с работа истинска, телесна, дълбока работа. Така че благодаря ви, че бяхте тук тази вечер. Може да ми пишете налично, ако имате каквито и да е въпроси. Ще пусна сега един пост във Facebook. Тук на вас, момичета, в Zoom ви пуснах линка. С много от вас ще се видим на 20.
И наистина очаквам с нетърпение какво ще ми кажете на 20 август. Какво лято сте имали тази година? Защото, както обичам да подарявам на себе си преживявания, така обичам да подарявам и на хората преживявания. Затова правя всички ретрити, затова правя всички събития, всички тези неща, които наистина да ни донесат едно ново и различно преживяване. Защото това е, което наистина променя тялото. Не знанието само, не просто практика, която ще си остане там и нищо няма да направим, а новото преживяване. Така че, благодаря ви за времето. Благодаря ви за моментите, които споделихме. Благодаря ви за това, че сте търсещи, осъзнати, не спирате. Не спирате. И това направо, ако имах една шапка, ще да ви сваля шапка. Защото знам какво е. И аз съм била в почти на всички ситуации. Но просто аз не спрях. Аз избирах умишлено интензивни моменти за мен. Защото знам, че няма време. Животът е хубав, животът е готин и както казваше един мой приятел, живота ме иска. Така че пожелавам ви прекрасна вечер, скъпи дами, ако има и господа. Пожелавам ви прекрасна вечер. Бъдете благословени. Грижете се за себе си. За това и за това. Защото това е всичко, което имаме. Прекрасна вечер на всички.